Аз съм Емил Радев, кандидат за евродепутат на ГЕРБ. Емил Радев е юрист, специалист по търговско и банково право. Той е народен представител от ГЕРБ в 41-то и 42-то Народно събрание. Като народен представител работех за защита на гражданите и изпаднали в невъзможност да заплащат задълженията си към банки и енергийни монополисти. Борих се, за да предпазя българския гражданин от кредитори, които го преследват до края на живота му. И през двата си мандата работих България да стане по-сигурно място за живеене с по-справедливо законодателство. Като евродепутат ще се боря да се подобри имиджа на страната ни в областта на правосъдието и вътрешния ред. Гласувайте за ГЕРБ, защото реформите спряха и са невъзможни, докато имаме това управление. По време на сегашното правителство няма икономически растеж и не се създават нови работни места. Ние трябва да върнем доверието в институциите, защото България няма време за губене. ГЕРБ, номер 18 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.